Чувствали ли сте се някога така, сякаш човекът до вас говори по сценарий? Нарцисистите често използват едни и същи фрази, за да ви контролират. Днес ще ви разкажа за няколко от етапите, през които преминава връзката с такъв тип човек. Първият етап е идеализацията. В началото всичко е като приказка. Чувате фрази като "Ти си моята сродна душа". "Никога не съм срещал човек като теб". Или "Срещата ни е кармична". Внимавайте! Това не е любов. Това е кукичката. Те не се влюбват във вас, а в огледалния образ, който им създавате. След като вече сте хванати на кукичката, следва етап на обесценяването. Когато ви оплетат, тонът се сменя. Изведнъж чувате: "Ти си луда", "Прекалено си чувствителна". Или любимия им израз: "Аз никога не съм казвал това". "Нямах предвид това, ти не си ме разбрала". Започват да критикуват приятелите ви, семейството ви и дори начина, по който изглеждате. Само и само да сринат вашето самочувствие и да се почувствате по-слаби. Отхвърлянето е етапа, в който са решили да приключат с вас. Започват да употребяват фрази като "вече не те обичам" или "никой никога няма да те обича така, както аз". Но ако опитате да се тръгнете, тогава те автоматично се превръщат в жертва. "Дай ми последен шанс". "Моля те, ще тръгна на терапия, прости ми". Това е капан, наречен всмукване. Запомнете, че нарцисистът не води разговори, той изнася монолози. Ако разпознавате тези фрази, е време да се замислите за собствените си граници. Целият списък с техните любими реплики ще кача в статията в сайта ми. Линкът е в описанието.